Шеста част на моята история. Шеста част ще отиваме при Фин и Джейк, Марселин, Сладкодъвка и Цар Студ. Ади да ставаме. Ади да ставаме, че ни очакват приключения. Да. Чакай да идем да се изкъпим първо. Добро утро, скъпа. Добро утро, скъпи. Ади, ние сме готови. Така, хайде да си вървим да се обличаме. Хайде да си сложим приключенски дрехи. Аз ще съм с това. Да мязам все пак малко на Фин от време за приключения. Слагам си очилата. И аз ще се облика. Така, хайде аз ще се обличам. Аз ще съм с това. Не отиваш на дискотека, да, знам. И с това така. Абе, аз ще си облика и това. Така, хайде да вървим. Какво ще го правим това лапи тука? Остай го да спи, не ми трябва на приключения при Фин и Джейк. Добре. Само двамата ще сме добре. О, кой ли е на вратата? Нека проверим. Здравейте, аз се казвам Саймън Петриков. Просто ме наричайте Саймън. О, добре, Саймън. А всъщност кой си ти? Да, кой си ти, Саймън? Аз съм Саймън, който беше цар Студ на времето. Да, разбирам. Ти си ония, дето участваше лудия в Adventure Time. Да, същия и аз се сещам. Да, разбирам. И аз ще водя до там, защото земята на О много е опасна. А ти всъщност на колко години си? Аз като се замисля съм към 1000 години. Да, аз ще ставам на 14 тази година. Аз съм на 50. И аз ще ставам 50 тази година. О, много сте малки от мене. Хайде да въззавида в земята на О. Където ще срещнете Фин, Джейк, Фиона, Кейк. Фин и Джейк. И Бети, и Цар Студ, и Сладкодъвка, и Марселин. Да, ще звучи добре. Да, хайде да отиваме. Кой ще заключи къщата? Аз не. И аз не. Добре, аз ще заключа къщата. Така, хайде да вървим. Аз ще ви водя, момиче и момче. Ето това е страната на О. Ето това е страната на О.
Може ли да ни запознае с всички тук? Нека започнем от Джейк. Здравейте, аз съм Джейк. Той човек ли е или куче? Той е куче. И добър изработвач на неща. Голям техник ви казвам. Кои са тея там? Тия двамата са Цар Студ и Гюнтер. Цар Студ и Гюнтер. Гюнтер, махай се, има жена тука. Крак. Отивай да работиш в градината. Крак. Коя си ти красива госпожо? Оу. Ай да си поиграем. Добре. Ама къде? Ей, такъв креват. Добре. Ела тук, ама. Щом видиш мъж, откачаш. Айде да ви разведа. Саймън, може ли да се получи нещо между нас? Извинете, госпожо, ама аз имам жена. Какво да направя? Хайде, скъпи. Ади, стига с тия мъже, Тия двете тук са Сладкодъвка и Марселин. Здравейте, аз съм Сладкодъвка, аз съм Марселин. Коя е тя? Моля да следите тук долу и да спрете да се пускате по въжения мост. Опасно е. Така. Здравейте, аз съм Марселин. Приятно ми е да ви се запознаем и на мене. Аз съм Сладкодъвка, да, приятно ми е. Реф. Джейк. И нека ви разведа Може ли ни да идваме? Може ли? Да, може. Бети, скъпа, и донесох гости. Айде, идвайте. Кои са тези двамата? Това са Ким Джоронг и Деси. Ама не обръщай внимание на той с кафявата коса, че и той полудява като види жени. Също като жена му. Искаш да ме целуни. Не е вярно. Той Саймън си измисля. Саймън, вярно ли е? Не. Както и да е. Аз продължавам да си уча. Кой е това? Това тук е принцеса Огън. Здравейте, аз съм принцеса Огън. Здравейте, Здравей, принцеса Огън. Здравей, Марселин и Сладкодъвка. А този тук е Фин. Фин, може ли да се представиш на новите ни гости? Така де, здравейте, аз съм Фин. Приятелят на Джейк, брат му. Да, знам кой си аз. Може ли да видя хубавата ти руса коса? О, да, разбира се. Ето, това съм аз.
Женки. Фин, много си красив. Фин, много си красив. Сладкодъвка, нали ти казах, че ние сме гаджета? Вярно е. Така. Фин, много си красив. Благодаря. На колко си години? 18. Аз съм на 19. Кого лъжиш ти? Вярно е, кого лъжиш? Саймън, скъпи. Айде всички момчета да дадат при мене. Принцеса ли чух? Айде, скъпа, идвай при мене. Царствот, махай се, ще те опуха мяката. Остави, искам да разведа жената, бе. Махайте се от тука. Вие двете. Марселин е тук. Айде, Марси, да ядем. Аз имам гадже и принцеса Огън. Скъпи Фин, скъпа принцеса Огън. Айде да оставим принцеса Огън и човека. То всъщност колко от вас тук са хора? Аз, Бети и Фин. А другите какви са? Митични същества. Откъде да ги знам аз какви са? Едната е принцеса от сладко, другата вампир, та направена от огън, то сутут. О, добре, разбирам. Саймън, ко ще кажеш да седим тук и да си поприказваме? Как се запозна с Бети? Хайде да идем при нея. Бети, стига учи вече. Така. Бети, би ли приела един гостенин тук? Да. Как си ти? Добре съм. Той е човек. Да, човек съм. И аз съм човек. Хайде да седим да си приказваме тук. Скъпи царствот. Джейк, ако обичаш, може ли да отидеш някъде другаде, не в тая работилница? Да, царице. Така. Айде да се осамотим. Господин Листо. Да, господин Цутут. Махам се. Аз ще седа тук при Сладкодъвка и Марселин. Не ми пука. Айде да си поиграем. Гюнтер, махай се. Брак. Гюнтер, не отговаря на баща си. Брак. О, Гюнтер, здравей, Гюнтер. Вече сме само двамата. Без той аз те харесвах от самото начало. Да, и аз теб.
Ох. Ох, стига повече, боли. Няма боли. Няма боли, скъпа. Тук има само удоволствие. Боли. И ми харесва едновременно. Ади, стига толкова. Да, вече стига. Ади, чак. Какво беше това? Целувка за чао. Аз отивам. И аз отивам да те изпратя. Въпреки, че те харесвам много. Здравейте, аз съм господин Листо. Знаем вече. Как си, слади? Махай се от тука, перверзник гаден. Гюнтер. Квек, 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 квек. Квек, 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 квек. Какво си видял? Квек, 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 квек. Това не е вярно. Аз просто я оглеждах. Квак, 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 квак. Гюнтер! Мокни! Квак, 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 квак. Гюнтер, ще затворя човката. Млъкни. Квак, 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 квак. Стига, Гюнтер. Квак, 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 квак. Гюнтер, ще те бия. Квак, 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 квак. Гюнтер, хайде да се махаме. Господин Листо. Аз съм господин Листо. Зная. Аз съм господин Листо. Спри. Господин Листо, моля ви, не. Аз си тръгвам. Тук като ям този драконов плод. Гюнтер, толкова ли си прост? Квак, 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 квак. Букук. Отивай на градината за наказание и после за вечеря за наказание ще правиш. Квак, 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 квак. Квак, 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 квак. Остави тези дини там. Квак, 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 квак. Гюнтер.
Тази вечер ти ще готвиш вечерата. Квак, квак, квак. Вари да вземеш пчелен мед. Квак, квак, квак. Квак, квак, квак. Гюнтер, спри се. Татко отива да спи. Квак, квак, квак. Казваш, че не ти пука, ли? Пат. О, това цвете ли е? Отивам да го подаря на жената. Това е подарък от мене. Много си красива. О, благодаря. Царство, стига с тези жени. Пристани вече. Дразниш ни. Да. Пак жени ли търсиш, бе? Фин. Да, идваме да го опухаме. Фин и Джейк. Пш, пш. Досадник мръсен, да, досадник, перверзник, бук-бук. Квак, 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 квак. Нищо. Ние те спасихме. О, благодаря. Аз съм господин Листо и се махам от тука. Да. Аз съм Саймон. Скъпа Бети. Да, скъпи. Какво ще кажеш да изпратиш ти към къщи тези хора? Да, скъпи. Аз ще ги изпратя. От принцеса Огън, чао. Много добри хора бяхте. От Марселин чао, от Фин чао, от Джейк чао, от Сладкодъвка чао. Чао на всички, много готини бяхте. Аз искам да се сбогувам с царството. И аз. С Богом, Гюнтер, с Богом, Гюнтер. Квак, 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 квак. Ела тука за транслейт. Добре. Гюнтер каза, че ви казва чао. От царството чао. Чао царството. Чао царството. Беше много хубав. Ади стига, че сега ще те зарежа. Зарязвай го то, буклук. За какво ти е? Царството мълчи. Виждаш ли го и то чук? Не, Бети. Няма ко, Бети, махай се от тука. Аз си лягам да спа. Хайде да си тръгваме. Бети, много ви ти благодарим и на Саймън и на тебе, че ни бяхте екскурзоводи.
О, да, разбирам. Може ли да остана при вас за чай? О, да, разбира се. Влизай. Сядай на дивана. Бети, стига с тези книги. Яди сега. Яди сега, Бети, разказвай. Как върви живота там в джунглата? В гората живота върви много добре. Димек в земята на О. Да поканим ли някой ден царството тук? Не. Не. Този не ви трябва тук. Аз го харесвам. А бой? Не. Този е голям перверзник. Изнасилва всяка жена, която дойде при него. О, да, разбирам. Затова скъпо ще си седиш при мен. Бети, ти на колко години си? И аз съм на 1000 години. И аз пътувах из измеренията. Значи всичките сте стари там. О, да, разбирам, вие сте от по-младото поколение. Ама изобщо не ти личат. Че ние всичките сме изпътували бая години с измеренията. Ние сме в магична земя на О. Да. Може ли още чай? Да, разбира се, Бети. И така, аз е време да тръгвам. Кой ще ме изпрати? Нека да съм аз. Яша Дода. Чао, Бети. Чао. Ще тръгна. Ама иначе аз наистина го Мълчи, ще те ударя.
Хайде да си лягаме. Що бе, ото още ден. Да, още ден е. Все едно, че бяхме там за 10 минути, а всъщност прекарахме 10 часа. Да. Във времето фол много бързо минава по някакъв специфичен начин. Да, това беше от част 6. Айде, чао!